На кръчма да видиш. Какво става? Просто гаси болен. Българската медицина. Да, българската медицина. Ще можеш ли? Опа! Ти сам си. Леко. Добре. Окей, че. Сега. Чакай малко само да дръпна чедърчето. Може да се качи. Чакай си. Чакай. Ти лейки много хубава. Ами, по липса на линейки имаме случайен превоз. Личен асистент на пострадали, който по график минава със специален превоз. Ето, чедъра. Кара хората до магазина. Само да се починкаме, че малко. Само ги има обърнеш някъде. Спокойно, всичко е проверено. Автомобилът е изправен. Автомобилът е изправен, шофьора е с категория С, Д, Е. Няма се. Ето така се действа. В държава, в която няма лични асистенти, липсват пари, на случайен превоз. Се надяваме, това е линейката, която разполага село Трояново, с водач Тодор Маринов. Баш матора. Да видим дали ще ти тръгни. Такова ще ти дай. Изправно, всичко е изправно. И така пациентът се придвижва към хранителния магазин за най-необходимите стоки. Ето превоза, с който разполагаме, но все пак разполагаме. В момента се движим по главна улица на село Трояново, посока хранителен магазин, за закупуване на клиента на най-необходимите за него хранителни стоки от първа необходимост. Така, дами и господа, става предвиждането, като в държавата липсват линейки и асистенти. Ние така сме го измислили. Ето става паркирането пред магазина. Сега, поради липса на аптека, пациентът ще бъде обслужен с едно бързо, болко успокояващо, докато пристигне бърза помощ.
Някъде. Къде? Някъде. Снимай меня туда. Снимай тук. Заема нямаш бяла манта. Виж обслужване. Обслужване в колата. Нищо, той да такова. Чакай. Това е оказана бърза първа помощ. От друга страна. То ще е от друга страна. От друга страна. Ти дигай този чадър влиме, но да не съм че удара. Чакай малко. Така е. Брат, Но да не съм че удара. Ама ще пази, бати ми не е сянка. По-голям къде ли? Ти го влиме, аз само викам. Пази сянка. Да не съм че Айде! Ето, болко успокояващо. Ей, така се оказва пътна помощ. Първа помощ. В село Трояново. Поради липса на медицинска заведение. Ай, Добре. на здраве. Ай, Тошко. Къде? На здраве. Чакай рано ще задива. Къде са разбързал?